Yeshua, aleluia. Ștete, hvala, ștete, hvala azi. Yeshua, aleluia. Ștete, hvala, ștete, hvala azi. Yeshua, aleluia. Ștete, hvala, ștete, hvala azi. Yeshua, и хоро играене. Хвалете го с струни, инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимбали. Хвалете го с възклицателни кимбали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа! Алелуя! Йешуа, алелуя! Ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя! Ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя. Ще те хвала, ще те хвала аз. Йешуа, алелуя. Ще те хвала, ще те хвала аз. Thank you.
Ах, божественна любов, как ме промени, Агапи тази любов, живот ми подари. Ах, божествена любов, тя ме промени, Агапи тази любов, живот ми подари. Давид с арфа в ръце, за любовта ти пее. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен Бог. Давид с арфа в ръце, за любовта ти пее. Аз с моя глас ще кажа, свят единствен. А за тази любов тя ме промени, небесна благодат ми подари, животът ми спаси. Ще пея за тази любов тя ме промени, небесна благодат ми подари, животът ми спаси. С моя глас ще кажа, свят единствен Бог. Давид се зарва в ръце, за любовта ти бе. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен. Любовта, свят Бог, от ръката се чувствам защите. Следвам всякога,
със смих си ти в него. Радост блика в моята душа, Исусе, татко мой. Смирен на колене пред теб стоя и искам само тихо аз да ти благодаря. Днес се събудих и съм жив, милостив си, справедлив. Господи, ще те хваля, Боже, ще пея само за Христа. Боже мой, благодаря ти, че покрит съм в благодата. О, Боже, благодаря. Yeshua, aleluia, ще te хваля, ще те хваля аз. Yeshua, aleluia, ще те хваля, ще те хваля аз. Yeshua, aleluia, ще те хваля, ще те хваля аз. Yeshua, Ай, няма така, така е, мамо.
Започваме ли? Еми да. Започвате ли? Да, защо? Чеке да му пробва новите обущета, ако стане да няма да пенса. Чакай, стой. Стой! Айде! Дай зърбиста! Дай!
Ай, кой не знае, че тича тук при нас? Ай, тук отивайте при баба Кърна да ви дадете. Нагоре! Кой спечели, кой не е имел, че има награда? Е, не бати, не бати награда. Само да не си бутали. Айде, бързо на картинка. Айде, почекай. Бабо, биби. Айде, чекай. Бабо, коки. Айде. Бабо. Търти, оти да вземеш на тренерата. Давай. Давай, една джанка и китрака. О, Вики, сине, хвърво! Таня, те на джанка и китракя! Та и китракя те на джанка! Папо! Дали не снима на скарата, са не снима на масата. Какво стана със сестра ти, Карли? Кара ли я бабата? А това е обръднахме го на фалшиите. Таня, това е кога той ще звънна. Как ти ги звънна? Тук снимила нас! Важна фигура.
Samo ako te fane na kuhi, plaći te na pati. Ej, gozna Beti! Da, da papam ti zelo pita. Jela, babo, doma da ne nema kako. Ako nije, nema koji da se kače se spek, spokojno. Не, главната е горе, тука не, тука и да влезе, това минава много бавно, защото знае, че нашата улица е пълна с деца. Макава чоха, аз постоянно. Не иска. Той защо? Но да ви яде от бабата. Обикът без топи салатка, хаяслата си по 6 часа, по кебабче, че ке отпусти. Чакай да ти извърши. Да ти дам ли друго? Не тръгнай, тя си е набележила си е салата. Ай, че е шарена. Ами дай. Едно. Ох, добре, не ме скуби, разбрах. Еми, като не ти хареса, защо ли си лапи на мушия? Ще те наплюя сега. Без ти плаги ми на тебе, да те чопаме. Утре правя, аз съм на тебе. Дал мечта. А сега си правя това, че да ти гриди си да ми имам си приятел. Това бутато, сикнава па точно. Четири си една път. Да, да. Ай ти разкари, да си сега. Това си то бих ли че? Моро. И то пак си кака вълка. Те са пилонки. Произаска. Ти си лишли приварва. Ти гляда бенки. Ей, мами, че ме почувствите ти ли на изтът на ми? Да. Какво? Ти сме шофьорки, само аз я ли? Какво? Не рискувай, моля ти се. Не знам задна. Не знам задна. Не знам задна. Аз не искам да съм шофьор. Вчера всичките нема кой да пие, аз еднак и си пи. Мъж ми вика, да, па вика, пуви бутилка, обърна, вика, като не знам какво. Ей, бобо, направо, бе, вие сте шофьор, аз ще си пи. Аз съм тренирана с уиски, съм тренирана. И аз съм яслъжда, не ще вървам пак от сетя. Не мога да пие уиски. Ето сега, жената си спре на сред улиците. Дали си камера? Пак си джин. На нас не камера. Айде, наш колко много ще си, Напри, на кого правихме? Да, през тапулка прави. Ти снима ли ме, пани? От твой телефон пусках, нали? Аз я снима от моя телефон, да. И си кади, тя ще от няна ходя, мамо. Да я вземем ли си, нали? Не, да си възползвам се от промоцията. Обаче, па не съм да ви трябва, няма ги стигна толкова. Да, Марияма, да се бойте. Щерка ми е вътре. Вчера хубаво си скарахме, гледа лайковете. Долго по куншийските деца тук си играе. Без еха, прастан, саво, реално. Пойте вече са големи, не ми бъдува. Кай гейцита, зова гилата. Е, па буйче ми, буйна ми. Нема хора, които им помагат. Не, да ни помагат. Не, не, тари. Аз си, като се родил няда, аз не бих ми списването. Никъде може да е била на 2 месеца, аз не бих идвала. И дойде случайно. И влизам вътре, ама те така като не е хубава руса учителя. Такво. Ми не знам да ти кажа. Ай, пирама, това да те ви казвам. Ай, пирама, това да ти казвам. Ай, пазоди, не знаеш ли? Под махалата. Ай, пирама, това да ти казвам.
Oni si to nikam nešta. Kada ti dohodite? Kare saj salatat. Она са не води што да остави. И сестра ти имате слезнаве, ама нешто правим со правим. А пани што беше малка, да тоа тоа ако падне, че да изгиби и нос праха се. И ка срезам ќе. Едно падава ма ги мајка пите ми рита дома, но би си јаде не ги мајка. Каду каве е кодо е верка каде те. И каджама ги за малку даде каде прикава тера до умано беше. Ајде пожелавам ви сичко хубаво и пријатно прекарване момци. Чао, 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 мерси. Ај. Вот на на кен катка. Е чупа катката на. Е со се ајде сита. Е помалку да не. У нас е като мине цела. Ајде круасани од засписки страни. Па хубава пуштатка. Ајде што не ми каза? Бир вода, стан вас на храни, мајко. Знаете се, да е. Ти дам некој е мој. Оти мокро, оти мокро. Не знам, но колко са. Може што ако е вела дъжд, но ще се лита на вънка са. Да. Ха да ти дадем нещо вътре, мама, да се обича. Томи камера да е. Ало, айде оди от вас, не е ми канала. Не, бъде се, не е вътре. Ами долу е за дупница, а? Ма са празно ви тренирате. Хора е. Ладно, оди да ти дадем нещо. Ало, празно ви не е. Нещо празно ви не е. Айде, ако е мокър. Аз ще пишу. Айде, си те, аме и наша. Umaro ja, svet sam počao, a veka ja. Kodori pe, gena sine, a bena džavlja. Umaro ja, svet sam počao, a veka ja. Чадина, любе сине, таро барба липе, туки ти дай, то да живе, то я корове. На чадина, любе сине, таро барба липе, Na
И за всички тунинци специално от оркестър и семи фамилия и от моя брат Славен Стоилов специално за всички наши приятели. Специално за президента на фирма Пачка Метал от нашите гости специално. Ена Пачка! Най-новото песен на оркестъра Начани ляпе сине Старо Барбани пе. Наша вкято и чужбина е пусти баре. Аке ти дай на свалини до керенаре. Наша пяту и чужбина е пусти баре. Аке ти дай на свалини. Начали ля, ли без сине, на роду барбали.